Кандидатът за кмет на община Казанлък от БСП Васил Самарски се срещна с жителите на село Горно Черковище. Преди да влезе в препълнената зала на местното читалище, Васил Самарски проведе редица лични срещи с жителите на населеното място. Сред тях бе и тази с Иванка Митева, която е майка на 4 деца. Работи като санитар в Казанлъшката болница и никога не е вземала социални помощи, но живее достойно и с вяра, че човек, който върши работа, трябва да бъде кмет на Казанлък. В залата на читалището в Горно Черковище Васил Самарски обяви един от основните мотиви за това да се кандидатира за кмет на общината, и то е, че за последните 20 години промяната в общината така и не се е случила, че като председател на Общинският съвет е подкрепял редица инициативи, повечето от които не са реализирани. Аз водя позитивна кампания, такъв ще бъде и като кмет на Казанлък, обяви Васил Самарски. Много важно е да спрем да продължаваме с негативизъм. Моята кампания, която е изключително позитивна, като кмет ще се опитам негативизма да го обърна в позитивизъм. И то позитивизъм, който да се отрази върху всички. Знам, че имам опоненти, които в началото на кампанията пуснаха достатъчно слухове за мен. Знам, че се използва компроматната война в момента по време на избори. Лоша дума за тях няма да ми чуете да кажа. Кой каквото прави по време на предизборна кампания, ще го прави и като кмет. И онези, които считат, че с негативизъм ще привлекат нашето внимание и моето, мога да им кажа спокойно, че на мен ми омръзна да съм негативен и не желая да се струпва върху мен обвинение за нещо, за което не съм виновен. Непознаването на закона, непознаването на уредбата в България не означава, че трябва да извличаме задължително полза и да се питаме от рода на ти къде беше бе, където беше и ти. Навсякъде. Тук, в тази община. 40 години съм живял в тази община. Не съм я напуснал като много други, имах тази възможност, защото я обичам. И защото обичам хората в долината и защото ми писна и мен да ме лъжат. Затова, когато днес заставам пред вас, заставам с ясното съзнание какви ангажименти поемам и виждате, че те не са особено големи. В залата на читалището в Горно Черковище бе представен и кандидатът за кмет на населеното място от БСП Продан Бюлейков, който обяви своето желание и подготвеност за работа по европейски фондове и програми.